Здравейте, приятели, сега ще покажа един трик, трябва, както казах, едно тесте карти. Дели се няма че около половината. Вече стане. И трябва да си изтеглите по, да кажем, аз нямам директива. Изтегли, да кажем, тази, да не объркам нищо, трябва да валя си пътия от тази и, както ви казах, другото часте образуваме, слагаме тази тук, а другото часте отгоре. Нали? Ето, горе слагаме и най-често вече получаваме бъркане. Почваме да бъркаме и точно когато бъркахме и, както знаем, един път, два пъти, следния път, три пъти. 1, 2, 3, ето, с пътия валя. Сега ще ви кажа как става. Вземаме, както ви казах, половинката, караме го из девятка с пътия, слагаме на тук и това го слагаме вместо горе, го слагаме долу. И като почнем да бъркаме, я държим и гледаме коя е най-долу, почти вече не съм сбъркате. И тя се пада най-долу. Как? С бъркане. Или пък придърпваме спада, докато дойде девятката с пътия най-долу. Това беше мен, ако ви е харесал, абонирайте се за моят канал, харесайте и ще ви качвам още клипове с влога си, които аз си ги мисля.